Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще изпълня едно обещание, което направих към вас и ще ви разкажа как се здобих с тази красива усмивка или по-точно да ви разкажа с подробности защо, къде и как си направих подобрения на зъбите. Още когато си качих сторитата, вие веднага забелязахте, че има нещо различно в усмивката ми. Наистина се забелязва, дори аз самата не очаквах, че ще се вижда толкова, тъй като промените съвсем не са толкова големи, колкото си представяте, а ефекта е доста впечатляващ. Затова нямам търпение да ви споделя какво се случи, тъй като аз самата не предполагах, че съществува такава процедура. Но преди да минем към същината на днешното видео, искам да благодаря на нашия спонсор за днес и това са VitaGold с техния мултиколаген 5, който се грижи за ставите, кожата, косата и ногтите. Общо взето най-важните параметри за перфектния ни външен вид и самочувствие, разбира се, и най-вече за нашето здраве. Мултиколаген 5 на VitaGold е първия в България мултиколаген в капсула и съдържа 5 патентовани типа колаген. Съставките са произведени от водещи фармацевтични компании в Испания и Германия. Ето кои са и някои от положителните резултати при приема на мултиколаген 5. Намалява скобаността на ставите със средно около 43%, намалява болката в ставите със средно до 49%. Това са неща, които на мен лично като танцор са ми важни, тъй като ставите стават доста голямо предизвикателство с годините на репетиции и излизания на сцена. Освен това намалява тяхното възпаление, поддържа и регенерира хрущяла. А като говорим за красота, подновява стегнатостта на кожата със средно 66%, намалява бръчките, намалява умореността на кожата, неща, които със сигурност също са много полезни, когато имаме толкова динамично и забързано ежедневие. Ползите му не спират до тук. Когато говорим за коса и желанието ни тя да бъде красива, здрава, хидратирана и бляскава, тук отново имаме страхотни резултати с мултиколаген 5, по-здрава, по-хидратирана и по-бляскава коса, още от първите седмици на ползване. Същото важи и за ногтите, знаете, може би те са свързани, по-бърз растеж на ногтите, по-твърда нокътна плочка. Мултиколаген се грижи за всички тези неща и то с ограничен прием, само една капсула на ден. А сега да се върнем и на повода, заради който сте цъкнали на това видео и това е моята нова усмивка. Сега ще ви разкажа набързо. Аз съм с малки зъби от винаги. Това си е някаква генетика. Не съм запозната. С малки зъби съм, венците ми са паднали надолу, не знам как да го обясня точно, но когато се усмихвам, си вдигам много високо горната устна. Когато се усмихвам искрено, емоционално, то и сега е искрено, но някак си е по-леко. Когато се смея и съм много щастлива, много развълнувана, си вдигам горната устна много нагоре и така ми се показва голяма част от венеца. Тъй като зъбите ми не са толкова малки, това никога не ми е представлявало някакъв проблем и като цяло на хората не им е правило особено впечатление. Много рядко в годините в социалните мрежи се е случвало 1-2 коментара, които да бъдат по-така саркастични или подигравателни относно венеца, но на мен не ми е пречило никога на самочувствието. Това, което по-скоро ми е правило някакво впечатление и отново не е представлявало особен проблем за мен, е, че зъбите ми са били равни и някак си нямах ето така кучешки оформени зъби, които аз по принцип много харесвам. Но отново нито съм знаела, че това има как да се промени, нито съм го мислела като някакъв сериозен проблем, който аз не мога да приема в себе си. Като цяло просто не ми е правило особено впечатление. Започвам от там, че като цяло моите зъби растат прави, съвсем леко долните, виждате, са леко криви, но тъй като те не се виждат толкова и не са чак толкова криви, не е отново особен проблем. Да, и това ще го оправим, но първо има други неща, които трябва да свършим, които ще станат ясно в хода на видеото. Да, имам си генерално прави зъби. Във втори клас, когато тъкмо ми бяха пораснали постоянните такива, нали знаете, първо сме с млечни, после започват падат млечните и почват да растат постоянните. Във втори клас тъкмо ми бяха пораснали предните два, т.е. единия. И аз нещо се закачахме с един мой съученик и аз бягам от него, той ме гони и за да се скрия от него се свирам в един тъмен ъгъл на коридор на училище, а там имаше едно като лавка за закуски едно време, който е малко по-възрастен, знае, имаше една такова като лавка за закуски с
как да кажа, парапетче метално и тази лавка е изкарана от употреба и е забутана в този ъгъл. И аз, бягайки в тъмнината, не виждам тази метална лайсничка, на която реално бяха слагани закуските. И се ударих в нея и си счупих зъба през средата. Ето този зъб ми е счупен през средата. Но тогава нямаше какво да се направи, тъй като зъбите ми тъкмо растяха, другия не беше пораснал толкова и зъболекарите казаха, че трябва да изчакам да порасне изцяло другия, за да видят докъде ще порасне, да могат да оправят изчупения. И така си остана, аз бях с половин зъб. Търсила съм снимки във времето, просто за да си спомня как съм изглеждала, тъй като така бях до 16 годишна, до 9-10 клас, нещо такова беше. И бях свикнала и така да се гледам, пак дразнило ме, защото все пак е и преден зъб наполовина, но моите приятели ми казваха, че това ми е чар и като цяло с времето явно съм свикнала. Не помня да ме е било травмирало това по някакъв начин, да ми се отразява на самочувствието, нямам такива спомени поне. По случай 16-я ми рожден ден, баба ми направи подарък и ме заведе в стоматологичен кабинет да ми направят зъба. Тогава ми го направиха, сложиха ми пломба, тъй като бях ученичка и излизаше много по-изгодно и тя много добре ми направи тази пломба и ми облицова реално зъба до другия. Изравни ми го и това беше всичко. Направи ми една пломба, ето тук на последния зъб преди мадреца. Това е всичко, което ми е правено по зъбите. След това до 2018 някъде не съм ходила изобщо на зъболекар, защото не трупам плака, зъбите ми са бели, не съм ги избелвала, особено заради това, че имам пломба. Реално пробвала съм да ги избелвам с едни лентички Silver Crest, бяха много модерни 2013-2014. Наистина имаха голям ефект, след втората, третата лентичка зъбите ми почват да изсветляват, но пломбата стои тъмна. И заради това не смеех, изобщо нищо не съм им правила, но те винаги са си били бели. Не съм ходила на зъболекар, мия си ги сутрин и вечер. Това е единственото. Дядо, още като бях малка, ми повтаряше сутрин за красота, вечер за здраве. Сутрин за красота, вечер за здраве и аз така си го знам. Друго, нищо специално не съм им правила. И през 2018-та една стоматологична клиника се свърза с мен. Аз дори не бях и запозната, което не е добре, не е похвално. Човек трябва да се образова за здравето си и за всичко, което е част от него самия, как да се грижи за него. Но аз като не съм проявявала никакви проблеми, не съм изпитала нуждата да ходя на зъболекар, зъбите ми са бели, чисти, нямам кариеси, пломбата ми е здрава, толкова години, никакъв проблем. И през 2018-2019 се свърза с мен стоматологичен кабинет да работим на партньорски начала за социалните мрежи. И аз всъщност от тях разбрах, че е хубаво периодично да се почистват зъбите на 6 месеца, максимум до 1 година, от зъбен камък. И те не ми пипаха пломбата, защото тя си беше в супер състояние. Те ми казаха, че има такава опция с лазер да се изреже венеца нагоре, за да се отвори зъба повече и съответно да се смали нивото на венеца и да не се показва така. Но ми звучеше много болезнено и това, честно казано, ме изплаши. Си казах, не ми е толкова наложащо, не ми пречи на мен. Той не е толкова много, реално. Има много по-тежки случаи. То пак на мен лично, в другите хора, не ме дразни това. Дори на много хора им е чар. Така че се отказах от това. И тогава всъщност ми направиха само тази пломба, ми смениха. Отново никакви други проблеми. След това обаче други хора ми казаха, че ако не събирам плака и ако не трупам зъбен камък, няма смисъл да ходя да ми ровичкат в зъбите, защото е доста неприятна процедура, поне за мен беше много неприятна, не е крайно болезнена, не е нещо, което не може да се преживее, но е нещо, което не искам да си причинявам, щом не се налага и ми казаха, че не е наложително в случай, че усещам зъбите си здрави, гладички и бели. И така всъщност приключих с притесненията за зъбите ми. Това е всичко. Повече изобщо не съм обмисляла никакви други промени да правя в усмивката си.
Докато не се запознах с Виктор, всъщност, и той ми каза, че ходи на бондинг, което точно си той не знаеше наименованието на процедурата, аз също не знаех, че съществува изобщо такава процедура. И той ми предложи да отидем при неговата зъболекарка, да ми погледнат зъбите, тъй като аз не съм ходила отдавна, и просто да видя дали всичко е наред, тъй като тогава започнаха да ми растат мъдреци. Три наведнъж ми пораснаха за по-малко от година, те не пораснаха целите, но просто ми каза, искаш да дойдеш с мен, за да погледне, да види дали всичко е наред с мъдреците. И всъщност това беше причината да отида изобщо на зъболекар, да ми види мъдреците. Това беше. И дали мога да си избеля малко зъбите с едни такива като пастичка, като гелче, с което е с едно като шиничка, се слага, стоиш половин час, той си ги избелваше така, малко преди да отиде да му оправят зъбите. И аз отидох с него. И седнах на стола и жената ми прегледа зъбите и аз очаквах, че сега ще ми каже, трябва да се почистят, трябва да се сменя пломба, трябва не знам си какво, и много бях притеснена. Но тя, за мое огромно щастие и облегчение, не ми каза, че трябва да ми се направи почистване на зъбите, каза, ти не събираш плака, няма нужда на този етап. И аз си отдъхнах, защото изобщо не исках да си го причинявам, и тъй като вече бях чувала, че не е задължително, се надявах да не ми го каже, защото знаете, че лекари за болекари предпочитат превантивно да оправят всичко. Но тя каза, няма смисъл от това нещо, единственото, което можем да направим, е да ти удължим малко зъбите, защото се оказа, че стискам с зъби от дете, стискам и скърцам със зъби, като спя най-вече, или някога като съм фокусирана да правя нещо, впоследствие започна да се хващам, и от това стискане всъщност съм се изпилила височината на зъбите. И заради това те са станали малки, и за това всъщност си отварям и повече устната си отварям повече и така нататък. И нямам кучешки, всичко съм изпилила равно. И аз си казах, ама това не ми ли е така по принцип, нали, вродено? И тя ми отговори отрицателно, че всъщност това съм си го причинила аз, и че именно на такова същото нещо ходи и Виктор, защото и той прави това. На него са му направили една шина, с която да спи вечер, за да не свиква, за да отвикне да стиска през нощта. Каза, че може да се удължи, нарича се бондинг тази процедура, не знаех отново казвам за съществуването ѝ, каза, че може да се удължи всеки зъб, нали, 6 отпред, 6 отдолу, защото аз всичките съм си ги изпилила, да се удължи и да се възстанови височината им, като тя ми каза, че моите не са чак толкова увредени, не са чак толкова изпилени и е необходимо наистина съвсем малко. И също така, другото, което ми предложи да направим, тъй като съм си изпилила и пломбата, която са ми направили 2009 година, и аз си казах, супер, идеално, защото вече с времето аз бях започнала да виждам как тя самата съвсем леко е пожълтяла, но това, представете си, са 15 години. Аз 15 години съм била с една пломба без никакъв проблем. Просто как са ми я направили тогава, не знам при каква жена ме е завела баба, но наистина и стоматоложката беше много впечатлена, колко добре е направена. Използвахме момента, че ще сменяме пломбата, да си сложа такава паста 2-3 пъти, малко да освежим тона, защото то, силно казано, да ги избели дълготрайно такава пастичка, но ги освежава, така грейва за малко, за някакъв период от време. И с най-светлият цвят, който е станала, да ми направят наново всъщност бондинг на място на пломбата. И отново нямах представа какъв ще е резултата, изобщо не очаквах, че ще имам кучешки зъби. Насрочихме час, тъй като трябваше 3 часа да ми правят тази процедура. И аз започнах да се хващам, че наистина стискам и скърцам с зъби на моменти, когато съм съсредоточена да правя нещо, когато подреждам чистия, като ми е някога, като си мисля нещо и се усещам как челюстта ми се схваща и скърцам ето така. И ми казаха, че това може да е от стрес, може да е вродено. Баба ми каза, че всъщност и тя и баща ми скърцат с зъби и може би аз съм го прихванала оттам. Доктор Съпчева е жената, която ме прави мен лично. Намира се точно срещу Умами до Маринела, така между
Буинс, мисля, че има там застрахователна компания, отсреща в една стъклена сграда на втория етаж. Страхотни професионалисти, не е спонсорирано това. Много се притеснявах, че ще ме боли. Изобщо не ме боля, ама изобщо не ме боля. Само усещах как ми припиляват леко. Сега, нали, те не са ми слагали фасети. Това е бондинг и при бондинга не е необходимо много да се припилява зъба, което е и най-щадящото за зъбите реално. Съвсем леко припиляват зъбите и правят това покритие с лекото удължение надолу, за да възстановят височината, която е отнета от зъбите. Аз след това проучих в интернет, за да се подготвя за видеото и се оказа, че такава процедура се прави някога и за запълване на разстояние между зъбите, някога и за коригиране на позицията на зъбите, така че може да разгледате в интернет или да посетите специалист, той да ви обясни по-подробно за това нещо, тъй като аз не съм такъв, само любителски съм проучила, колкото да ви дам някаква базова информация, за да подплатя преживяването с допълнителни полезни нещица за вас. И в общи линии отидох там и изобщо не очаквах. След това, като се видях в огледалото, щях да се разплача от щастие, защото вижте, тези са малко по-дълги от тези и тези също са леко удължени, за да им се възстанови формата. И най-накрая си имам кучешки зъби. И тези кучешки зъби толкова променят цялото излъчване и някак си оформят ето тук чертите на лицето по различен начин. Просто е много различно. Някак си ми изглежда по-събрано лицето. Не мога да преценя и ми се подчертава тук. Не знам. Така, може и да ми се струва, но имам чувството, че много променят. А наистина много малко ни е сложила. Единствената разлика, която има този зъб с останалите, е, че него се наложи да го правим втори път. Тя ме предупреди, че може така да стане, тъй като след като изчупим през средата, там където е наранен самия зъб, започва леко да потъмнява в връхчето му. И първият път, като отидох, тя ме предупреди, каза, ще дойдеш след една седмица пак да видим как е положението, защото не искаше, тя ми каза, най-лесно е да му сложа фасета, но тогава трябва да го изпиля много, а ние не искаме да се стига до там, нали? Идеята е да ограничим максимално и да щадим зъбите, да не ги пилим, да не им отнемаме от тяхната плътност. И в общи линии той наистина леко се появи една такава жълтеникава чертичка, която даже не се забелязваше толкова, но аз я виждах и тя също я забеляза, разбира се. И като отидох на втори преглед, за да видим дали всичко е наред, ми се наложи да ми го оправи с малко по-плътно покритие, но не стигнахме до фасета, остана си бондинг, просто малко по-плътно и му промени цвета на малко по-светъл, за да може после да се уеднакви. Мисля, че това направи, тук не съм толкова сигурна. За две седмици имах ето този кучешки, го бях отчупила от стискане, понеже новата височина на зъбите ми възпрепятства навика на стискане на зъбите, защото аз съм свикнала да, като затварям устата, като дъвча, съм свикнала да ги срещам по един и същи начин толкова много години. И съответно, сега като сме направили рязка разлика във височините, захапката трябваше да се напасне и освен това тя ми каза, че може някъде да се срещне леко разминаване и дискомфорт и ми е казала при първа възможност, ако нещо виждаш, че не ти е нормално дъвчене и така нататък, отивам за да ми го коригира, но аз нямах такива проблеми. Единствено, при дъвченето леко щупих този, или при дъвченето, или при стискането, не помня, леко щупих този. И отидох да ми го оправи, но и тя ми беше казала да не се съобразявам с нищо. Да си ям каквото искам, да си пия каквото искам, да правя каквото правя нормално, без да се старая да ги пазя. Защото много логично ми каза, че не трябва да се пазя се едно с нещо крехко. Те трябва да се адаптират, за да може да се чувствам нормално. Все едно съм си с естествените си зъби, без да имам никакви добавени медицински нещица по тях. И съответно, аз така и направих. И тя ми каза, да, нормално е това нещо, аз го очаквах, тя затова може би ме извикала. Докато свикне и захапката, докато се адаптира и материала, и общо взето беше нещо, което не трябваше да ме плаши, то не ме. Но след този случай, оправихме този и
повече не ми се е налагало изобщо нищо да поправям, нищо не съм чупила, всичко си е наред, минаха вече няколко месеца, не помня колко, но всичко е на мястото си и се храня нормално, пия си каквото искам, не съм ги избелвала повече, това си е. Просто 2-3 пъти слагах от този гел, който тя беше дала на Виктор, преди да ми сменят пломбата и тук вече е толкова гладичко, всичко е... Все едно си, цял живот съм си била така, много бързо свикнах. Първия ден е малко странно, защото макар да е много малко, се усеща като много. И малко така се чувствах, все едно имах допълнителни зъби сложени, но след 2-3 дни вече свикнах. Нямаше никакъв проблем. Това беше общо взето. Имам бондинг. Това е процедура, която аз самата открих, когато отидох да ме прегледат. Не знаех, че съществува. Много се радвам, че го направих това нещо. Виктор, благодарение на него, той ме заведе. Сега това, което предстои, е да махнем един мадрец, който този горни ми мадрец расте така, напред. Напред расте в бузата ми и ми създава дискомфорт. На моменти ми се надирам. Ще го махнем. Това ме е страх да направя. Но искам да го направя, защото ме дразни как стърчи. Дори ето тук го напипвам, защото той е впит в бузата. А другият ето тук още не е излязал и ми казаха, че ако не излезе е добре него да го махнем, защото е наполовина навън и се събира храна между венеца и зъба, която аз се опитвам да почиствам, но няма как. Тя каза, че няма как да се почиства перфектно и може да загние там и да ми образува кариес, така че по-добре да го махнем преди да е разнесло някакви проблеми. За сега няма нищо, но ще гледам, може би да изчакам още малко и ако не порасне да го махна, защото този продължава да расте. И като го махнем, ще ми направят една шина, която и аз като Виктор да си слагам вечер, за да се отуча от стискането. Това е в общи линии промяната, която ми се случи на зъбите. Много хора ме питат дали имам фасети, дали съм ги избелвала професионално с машинка или там както се прави. Отговора е не и на двете. Единствено съм се сложила 2-3 пъти такова гелче с такава шиничка за по половин час, преди да отида да ми сменят и имам бондинг. Това е. Нямам нищо друго. Много-много малко е взето от повърхността на моите зъби. Почти не са ощетени по никакъв начин. И много-много малко е добавено отдолу. Но, както виждате, поне аз го виждам, прави огромна разлика. Наистина много малко може да направи огромна разлика. Сега ще се доближа да ги видите и отблизо. И вижте отдолу. Тях може би ще сложим да ги изправим. Може би алайнери, не съм сигурна, но те не са ми нещо спешно. И те също, и на тях също има бондинг. Това беше от днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и интересно. Чао от мен!